добре дошли отново в моя канал. Решихме да пътуваме до морето, където всъщност в момента сме, и по-точно в Китен. Тук сме с Митко и сега отиваме на вечеря. Вече излезнахме от хотела и сега ще се намерим някое ресторанче, на което да седнем и да хапнем. Това пътуване сме само аз и Митко, нашата малка почивка. Нищо, че на Гърция, нали, пак си починахме, но никога просто не е излишно още едно море, въпреки че в момента е малко бурно. Сега отиваме към главната уличка. Митко познава доста добре града, така че няма да е проблем, няма да се сгубим. Не, че и без това ще се сгубим, градчето е малко, но ще хапнем нещо и ви идвате, разбира се, с мен. Само да кажа, че седнахме на едно местенце да хапнем. Видях две прекрасни момичета, които се снимаха с мен. Не успях да ги снимам, защото просто толкова бях гладна, че изобщо не мислех за влога. Иначе можех да ги включа. Надявам се, ако гледате това видео, да напишете един коментар, че вие сте били момичетата. Включах си спагети болонезе. Сега ги чакам. Много съм гладна да се включа отново след малко вече с спагетите и нямам търпение. Включвам се отново, ние вече сме в хотела. Прекарахме си много хубаво, направихме си една дълга разходка. Видях се с някой от вас, както вече си ви споменах, и беше изключително приятно, защото много обичам тези моменти, когато се виждаме, говорим си, снимаме се, и беше много готино. Така че ако някъде някога ме видите, никога не се притеснявайте да дойдете до мен. Много ще се зарадам и ще ме направите изключително щастлива. Прибрахме се, но мислим да излезем до плажа, тъй като както пристигнахме тук в Китен, все още не сме стигнали до плажа, нито до басейна, който е буквално пред хотела. Затова мислим сега да отидем и да видим морето, така че да не губим повече време и да отидем към плажа. Искам да забележите моите бляскави чехлички. Специално си ги обух сега за плажа. Вече сме на плажа. Събувам се. Хора, толкова е готино. В Гърция пясъка е толкова гаден. То там не е пясък, а тук направо все едно ходя по облаци. Много е мекичко. Е, време е да се прибираме. Не хапахаме комарите. Мисля, че да. Ето къде ме охапа комара. Та, прибираме се, нахапани от комари. И е време да се отдадем на една заслужена почивка, един хубав сън. А утре ще отидем или на басейна, или на морето. Морето е доста бурно, така че може би за малко до морето и после до басейна. Ще видим. А сега ви пожелавам лека нощ. Здравейте, бърз апдейт. Вчера не се чувствах изобщо добре, повръщах около 3 пъти и затова не съм снимала абсолютно нищо. Накарах Митко да ми взима лекарства от най-близката аптека. Беше наистина супер гано. Не искам да ви занимавам с това. Не знам натравена ли е, настинка ли е, какво е. Но просто наистина не се чувствах добре. Да, днес вече съм по-добре. Много по-добре, виждате, че вече и снимам. Обляква съм се, това е днешния ми аутфит, ще ви снимам и ще отидем към плажа и нямам търпение да влезем с Митко в водата, така че да не губим време и да тръгваме към плажа. И вече е време малко да си починем на сянката, тъй като от София не си взехме чадър и може би това е много голяма грешка. Сега седнахме на едно заведение. Аз си поръчах фреш, въпреки че не знам колко е в момента за корема, тъй като е доста подразнен, така да го кажа. Мислях да си взема айриан, но няма.
Митко си взе фрапе и в момента се наслаждаваме на момента. Включвам се само да ви кажа, че времето е супер готино, много е топло и учудвам се, че има толкова много хора, честно казано, защото наистина е много пълно, вече е края на август, което значи, че хората си ходят до последно на море, което е супер яко. Чувам се отново, защото две прекрасни момичета дойдоха и се снимаха с мен. Беше много яко, но пак забравих да ги включа във влога. Вече трябва да сложа някаква аларма, когато някой дойде до мене да го включа във влога, защото просто забравям. Ние почти сме готови с пикетата и обмисляме да тръгнем към басейна. Ние вече сме на басейна и смятаме да прекараме поне 2-3 часа тук. Митко в момента е във водата. Аз съм на ето този шезлонг. Между другото, кърпата ми е подарък от Иван. Много е хубава. Има и възглавничка, която още не съм я надула. Време е да влизам във водата. Кажа, че си прекарахме супер готино в басейна. След това се върнахме, обядвахме в хотела и заспах за 2-3 часа, толкова бях изморена. И в момента чакам Митко да се оправи, тъй като съм доста бърза днес. Имам много сили и го чакам, за да излезем навън. Ще се намерим някое готино ресторанче и ще вечераме, ще се разходим. И се надявам да се прекараме наистина много хубаво. Защото седнахме на нови странче, сега ще ме снимам, много е сладко. И си поръчах салата и айриан. Тръгнахме си, но искам да ви покажа. Отново ме охапа комар. Просто явно се случва. Пуснах стори в Инстаграм, в което да ви питам къде мога да намеря сладолет на ролца. Много от вас се отзоваха и сега отиваме натам, за да си похапнем вкусен сладолет. Сладолет е с нутела и ягоди, а Митко си зе с орел, нали така? Аз вече го разруших. Опитах малко от сладолета, за сега супер много ми харесва. Ще го изям целия и ще ви споделя искреното ми мнение за този сладолет. Вижте кой намерих тук в Китим, как се казваш? Мартина. Мартина, откъде си? От Пердопта. Тук ни снимат в момента. Много се радвам, че се видях малата прегърна. Ето и ревюто за сладолета. Определено много ми хареса, но някакси не ми беше като типичния сладолет. Беше вкусно, не мога да кажа, че не беше вкусно. Моя беше по-вкусна, отколкото на Митко. Но не съм сигурна дали бих си го купила отново. Определено го препоръчвам, ако искате да опитате нещо по-наситено като сладолет. Ако мога така да го кажа. Заслужава се да го опитате, всеки има различен вкус. Между другото, аз такъв сладолет от може би 2010-2011 искам да опитам, понеже мисля, че беше в Тайланд, не съм много сигурна. Правеха точно такъв сладолет на ролца и нон-стоп гледах клипчета в YouTube. И беше много интересно да го опитам и супер много се радвам, че вече го има и тук в България. Така че задължително го опитайте. Не е лошо, може би не е моя тип сладолет. Отново се включвам. Как се казваш? Аз съм Ивета. Ивета, откъде си? От Троян. Кое е любимото ми видео? Ами, много. Всички? Всички, да. Мислям да приключа влогването до тук, но не за целия влог, а само за деня. Утре отново може би ще бъдем и на плажа, и на басейна, и на двете да се възползваме. Така че аз ви казвам до утре. Лека нощ! Добро утро! Продължаваме влога. В момента е около 9-10 часа, даже бих казала, че 10 и нещо, ако трябва да бъда точна. И отиваме да хапнем нещо на плажа. Много ми се искаше да хапна палачинка, гофрета, нещо от този род. Ще видим какво в крайна сметка ще ям.
Така че да не губим време и да отидем да ядем, защото съм много гладна. Прибрахме се за малко след закуска в хотела и вижте какво ни посрещна тук! Лебеди, супер готини! Много благодаря на хотела и по-скоро на камелиерката, която ни ги е направила. Днес решихме да се напръскаме с спрей олио за тен, тъй като искаме да фанем повече тен отново, като този продукт е на Иван. Мирише супер готино и се разнася много лесно. Здравейте, ние вече сме навън. Включвам се само да ви покажа аутфита. Чантата си я знаете, пак съм с тези обувки от вчера и съм с едно гъщеризонче, с което бях на изпращането, а видеото от моите изпращане ще го оставя в линка по-долу в описанието да го гледате. Ние отиваме да ядем, а вие идвате с нас. Включвам се само да кажа, че ние се намерихме едно много готино местенце, където да ядем. Аз си взех пилешки филенца, си взех пилешки капки, айран, аз си взех кола за филе. Вчера бяхме на бар, беше много хубаво, но реших да приключа влога до там, до където сме, тъй като бяхме много изморени, след това се прибрахме в хотела и направо заспахме. Сега отиваме нещо да похапнем и след това обмисляме да отидем на басейна, а по-късно на морето. Не съм сигурна кое как ще стане подред, но ще видим, така че да не губим време и да отидем да си похапнем малко. And the man on the jukebox and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Hey, hey, здравейте отново! Ние сме навън и е време за вечеря. Обмисляме да си вземем нещо като пица и да седнем на плажа, по-скоро на брега и да съзърцаваме прекрасното море, защото днес е последния ни ден и ни е много мъчно, но какво да се прави? До година пак, както се казва. Та в момента отиваме да си вземем нещо за хапване. На брега. Не си взехме пици, но си взехме бургери и досмятам да прекараме вечерта ми с колкото се може повече без телефони, без влогове, просто да се отдадем, защото наистина, знаете, че на почивка, когато си искаш да си починеш, но е малко трудно и да влогваш, но все пак аз го правя и се надявам да оценявате това и да ви харесва най-важното, така че да похапваме, а после да се разходим и да се насладим на последните моменти от престоя ни в Китен.